Здравейте, приятели на математическите тарикатлъци. Днеска ще ви говоря за числото 1 милиард. Огромно за нашите представи число. Колко е 1 милиард? Колко са 1 милиард секунди? Знаем, че 1 милион секунди са 11 дни. 1000 пъти по 11 дни. 11 000 дни. Тоест, всеки 1000 дни са приблизително 3 години. Значи приблизително 33 години. Нека бъдем щедри, понеже не са 3 години, а са 1000 дни са малко по-малко от 3 години. Нека 3 години тук да ги... Поради това, че ние не разбираме от математика и не можем да смятаме, 3 години да ги опростим. Значи приблизително 30 години. Така. Колко са 1 милиард грама? 1000 грама са килограм. То е казано кило, което всъщност 1000 грама. 1 кило, значи 1 милион кила. 1 милион килограма са точно 1000 тона. Една влакова композиция, барабар с вагоните. Така. Колко са 1 милиард километра? Ако това тук е нашето Слънце, 110 слънца, т.е. така до другия край на стаята е планетата Земя, то 1 милиард километра е разстоянието от Слънцето до най-красивата планета Сатурн. Да, чувам за ядливи езици. Добре, не е Сатурн. Ще продължим още малко по-нататък. Следващата планета, ние знаем коя е, защото ние не разбираме от астрономия. До посредата, следващата планета, посредата между Сатурн и следващата планета. Това е 1 милиард километра. Така. Колко са 1 милиард стотинки? Много просто. Махаме 3 нули. Да, трябваше от тук да ги махна. И се получават 10 милиона лева. 5 милиона евра. $5 милиона евро. Може да си купите един малък дворец. Така. Колко тежат 5 милиарда банкноти? 1 милиард банкноти. Ами ако една банкнота е 1 грам, това означава, че те тежат 1000 тона. 1000 тона. Нека е 1/10 от грама. Тоест 100 милиграма. Тоест няма да са 1000 тона, а ще са 100 тона. 100 тона. Нека сега да предположим невероятното, че една банкнота е 10 милиграма. Милиграма. Не знаем как се пише. Ние сме неграмотни. Ние говорим просто. Нашия клип е за хора, които не обичат науката. Така. Това означава 10 тона. Така.
А, числото 1 милиард е много голямо. Надявам се разбирате какво значи 1 милиард. Какво значи 1 милиард къса хартия? Това означава 1000 тона дървесина, една влакова композиция, което означава няколко декара изсечени гори. Така. Естествено, човечето е с нагрубена усмивка. Какво друго да кажем? Това е за сега от мене. Чао, мерси за вниманието и следете ми и другите клипове. Добре, ще има повече смешки другия път, обещавам. Чао.